Ето какво намерихме в този полузаровен бункер. Значи от пътя видяхме едно като дупка да се подава изпод земята, та решихме да се шмугнем да видим какво има там. Не знаехме дали е мокро или не, затова се подсигурихме да сме сухи с помощта на 1 или 10 торби. Входа беше много тесен и към момента не знаехме дали ще можем да се върнем от същото място. Буквално си беше дупка, в която лазиш и скачаш надолу, като мумия на погребален евент. Вътре тунела продължаваше надолу и изглеждаше яко мащабен. А Вера чак се уплаши, че ще се избоим някъде. Нямаше ми много вяра за лявото правило, за което му лафе. И тъй да намерихме и тази вратичка, която водеше до огромна стълба нагоре, кой знае докъде. Не проверихме, щото мързела ни беше хванал като политик комисия. Ей тука намерихме пък път надолу, но беше наводнен с застояла вода и нямаше как да проверим надолу. Имаше много от тези кабели ли са тръби ли са. И парче хляб там по някаква причина. Това ме наве на мисълта, че мястото се използва и като склад от някого. Намерихме и един друг изход, който ни заведе до нечия частна собственост. Решихме да се върнем и да не рискуваме да бъдем бити от Чичо и Петю охраната, тъй, върнахме се щогоде по същия път. По пътя намерихме някакви шанодокументи от 2002 година. Някой гоблин си ги е забравил уемата. И тъй с малко зор излязохме пак навън. Толкова сто от мен. Айде чао!